акумулаторче 75 ампер часа, водна помпа, маркуч и малкото корици. Тук съм си присял на кофа пясък. Ето с това сито за пържене на картофи. Или там за каквото и да е това сито. Сега с малката лопатка взимам от кофата и слагам в корицето. Пак взимам, пак слагам, взимам, слагам. Горе-долу колко е? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5-6 секунди до 8, да кажем, на лопатка отиват. И една кофа отива за 2-3 минути примерно.